с спиралата. Карай да изпире. No tako miacie. No do kapi. Кали пречи. Право гумата спира напълно. Спира напълно. Ма не знам, що се закачил гумата тук догоре на барабана. То загряло, бе. Чай тук да го избърши мокро, тайди. Ама това нещо не мога да разбера, що така се закачил. Кой се закачил? Където е